IBM и NDP продължават успешното си сътрудничество на българска земя. Около 3 месеца след като стана ясно, че родната компания ще управлява изцяло продажбите на софтуер на технологичния гигант у нас, сега бе обявено откриването на втория технологичен център на американците тук, познат повече като Technical Exploration Center или TEC. Церемонията по откриването съвпадна с 15-тия рожден ден на NDP, които имат амбицията да развиват софтуерния пазар на партньорите си у нас, въпреки трудната икономическа обстановка. Малко повече за TEC и за предназначението му обаче чуйте от Райнер Пиркер, който отговаря за развитието на софтуерната група на IBM в Централна и Източна Европа. Разкажете малко повече за технологичния център, който открихте в София. Едно от най-важните неща за нас е клиентите и персоналът ни във всяка една страна, в която оперираме, да имат добри умения. Този технологичен център е един от най-добрите инструменти за придобиване на подобни познания. Имаме много подобни центрове, но повечето от тях са част от IBM. Разликата в България е, че тук оперираме с така наречения партньорски модел. Тоест, ние не отговаряме директно за продажбите си в страната ви. Затова решихме да работим заедно с дистрибутора си и да инвестираме в този център, за да можем да образуваме партньорите и клиентите си. Какви са предимствата на подобен център за страната ни и имате ли планове за откриване на други такива у нас? По принцип ние работим с няколко подобни видове центрове, които са инструменти за улесняване на продажбите ни. Благодарение на него разполагаме със сигурна среда, в която да покажем на клиентите и партньорите си нашите най-нови продукти и как могат те да работят заедно. Всъщност в него всеки може да разгледа новостите на компанията ни и да ги тества, без да се притеснява, че би могъл да повреди нещо или да не вреди на бизнеса си при евентуални грешки. Паралелно с това, подобен център е добър инструмент и за образование, тъй като в него идват най-добрите ни експерти, които изнасят лекции. Въпреки че в България вече има един тек, предназначението му е друго. Той е отдаден изцяло на образованието на българските студенти в технологиите на IBM. Новият технологичен център, открит в средата на юли, е първият по рода си на Балканския полуостров, коментират от NDP. Двете компании не уточниха каква точно е инвестицията в съоръжението, но обявиха, че в него ще се намира тъй наречения Baby облак, който ще е най-големият на Балканите. Technical Exploration Center, който откриваме днес, е резултат от нашето дългогодишно сътрудничество с IBM. Знаете, че през месец март ние добихме статута на BPLM, който е много висок статут в рамките на IBM и който ни позволява да развием софтуерния бизнес на IBM в България. ТЕК-а е точно подкрепата, технологичната подкрепа от страна на IBM на това, което искаме да направим. А какво искаме да направим? Искаме най-новите технологии на IBM да станат достояние както за нашите клиенти, така и за нашите партньори. Да обучим достатъчно добър професионален екип сред нашите партньори, които да разработват своите приложения. Винаги съм казвала, че софтуерният бизнес е нещо много дългосрочно и че първият етап от този процес е просветителската дейност. Малко или много, откриването на ТЕК центъра е точно в тая посока. Трябва да се натрупа ноу-хау, трябва да се запознаят партньорите и крайните клиенти с технологиите, за да могат да обяснят и крайните клиенти да са убедени, че избират най-доброто. Така че това е втората и смятам правилна стъпка в моята стратегия към развитие на пазара в България, което за радост съвпада и с корпоративната стратегия на IBM за нашия регион.